някои от вас са разбрали, че имаме проблем с тролейбусен транспорт. Това е липсата на субсидия от страна на държавата към общината и съответно общината не предава средствата към тролейбусен транспорт. Това, което днес като разговори водихме с кмета и с директора, който е там към мен, се казва чрез електроразпределение, че към 2 часа се очаква все пак да бъдат спрени и да бъде спрен тук. Управителя на тролейбусен транспорт води разговори с областния управител, обещано е, но въпреки обещанията и това, че ще бъдат преведени в Министерството на финансите пари, се окаже, че не е вярно. Така че проблемите са тролеите ще спрат по всяка вероятност в 2 часа. Като ангажимент на нас и на кмета е да осигурим по тази линия все пак да тръгнат други превози. А какво ще бъде осигурен такъв, така ли? Моля? Какво ще върви на място на тролейка? Ще върват рейсове, като няма ток по жиците. И само ако може да ви допълня, господин Каралиев, настояваме като група съветници областния управител да поеме инициативата и ангажимента да осигури изплащането на тези субсидии, тъй като в тролейбусен транспорт работят около 100 човека. Сами разбирате, че при липсата на ток това дружество ще остане безпредметна дейност, тези хора вероятно ще се наложи да бъдат освободени. До сега не е имало случай да бъде забавена по някакъв начин тая субсидия. По данни на управителя, около средата на февруари винаги са се правили тези разплащания. Проблема не е от вчера, той не е новина. Алармирани са всички, които биха могли да подпомогнат решаването му и категорично възразяваме срещу забавянето на тези плащания. Очакваме областния управител, тъй като той е кабинета на местно ниво, да направи всичко необходимо и то да е малко повече от медийни изявления за осигуряването на необходимите средства. Знаете ли каква е сумата, която дължи транспорт? Значи по общата сума е различна от това, което е по споразумението. Предишният управител господин Шаламанов е сключил споразумение погасителен план с ЧЕЗ и този план се нарушава. И този план е силно нарушен още през декември месец, тъй като и тогава правителството съответно не е изпълнило цялата субсидия към това. Кмет е разпределил по-малко пари. Погасителният план, преди това господин Шаламанов е правен на база на предходната година в разчетите към субсидията. Тоест още в края на последното 4 месечие държавата е правила по-малко пари, съответно към общината, по-малко пари са разпределени от общината към тролейбусен транспорт и проблемът тръгва още през декември месец. Около 400 хиляди дължат. На чест това ми каза сутринта Ани Оденков. Имате ли някаква информация, доколкото на мен поне ми беше казано предприятието, им изготвен проект за подмяна на тролейбусния транспорт, който обаче не е получил път за развитие. Толкова градове се смени. От който е казано само? За съжаление не мога да кажа източник. Иначе не е сериозно. Значи не е сериозно. Аз знам тогава, не мога аз да кажа източник. Това да си верно. Защото Перник не попада в тези градове, които се финансират по този програмен период и подновиха транспорта си. Перник не е в тях. Няма оперативна програма към момента, по която нашият транспорт може да бъде подменен. А какви проекти се изготвят и къде ги изготвят, това е друга тема. И след като се стартира, предполагаме, този ваш източник ще спечели този проект, тъй като ще се проведе обществена поръчка като цяло за изработване на такъв проект и като се спечели тази обществена поръчка и се изработи този проект, ще се кандидатстват общината и тролейбусен транспорт като бенефициент. А до тогава явно те изготвят предварително, може би имат някаква изпреварваща информация към вашия източник. За съжаление не мога да го конкретизирам. Аз, правилно Мисля, че се сещаме.